Здравейте хора! В днешното видео ще ви показвам и разказвам за моята лабубута и на всяко едно ще му разкажа историята. Как е купено, дали е намерено, какво е направено и така ще ви ги разкажа, за да може, ако случайно сте изпуснали предишни видеа с лабубута, сега да я гледате едно цяло, което вероятно може би ще е по-дълго, защото имам 6 лабубута, но пък ще е интересно. И ще може да разберете за всички видеа, свързани с лабубу, какво се разказва. Добре, да започваме. Сега първо ще ви ги покажа. Така. Едното е мистериозното кока-колено. Другото е мистериозното кафяво. Има едно лафуф, между другото. Третото е ето готин стич. Това не е точно лабубу. Четвъртото е пак това е намерено. Да, и това е намерено. Това е намереното. Това обаче не можах да снимам, защото аз бях на почивка и това не е намерено в България, а е намерено в Гърция на остров. Чакайте да се сетя кой беше. Не помня острова. Не. Беше това тъп остров, бе. Чакайте да се сета малко. Ще се сета. Не, няма да се сета. Айде де. Чакайте, като се сета ще се обада. Хора, сетих се. Острова се казваше Крит. Остров Крит. Ние пътувахме да там с ферибот. Така. Това го намерих в ферибота. Това е лафуфото. И това е ненамереното, което си го купих заедно с кафявото. Има предишно видео, в което отварям кафявото. И аз много се изкефих, когато видях, че е мистери. Така, добре, да започваме. Сега ще ви ги подреда тук пред мене от първо до последно място. Първото е кафявичкото. Второто е стич. Третото е кока-коленото. Да, и се извинявам, че на стич за копчалката му е на дупето на етикета. Но просто отгоре това, което беше за закачането, му падна, защото аз така си го въртях на ръката и то изфръкна. Затова е вече на... Това вече е почнало да се разплита. Е закачено на етикета му на дупето. Извинявам се. Третото е намереното розово. Четвъртото е ненамереното розово. И петото е тъпото лафуфо. Така, добре. Сега да почнем да ви разказвам историята. Ще ги бутна така малко напред. Идвам аз напред и да започваме от номер 1. Това си го купих днес. То ми е ново, мега ново. И много се зарадвах, когато си го купих. Една моя приятелка има рожден ден. И обикалахме по магазините днес да търсим това. И в един магазин попаднах че няма такива. Ето такова, но пък има в седнали положение и мисля, че бяха реални и го взех. И взех 3 за сестра ми, за мен и за приятелката ми, която има рожден ден. И това аз си избрах едно от кутиите, сестра ми си избра една от кутиите и съответно другата остана за приятелката. И аз просто реших и си го взех това и си го отворих. Другите две не са отваряни, защото сестра ми са не си е тук, е при баба и при дядо. Не е при баба и при дядо. Грънци, аз вече говоря глупости. При една нейна приятелка тя ще се прибере до вечера с майка ми. Да, ето пак да я видите. И го оставаме на страна, това вече ви разказах. Да започваме с стич. Този стич е купен от същия магазин, от който е купено това. И просто аз и сестра ми се разхождахме и намерихме този магазин и решихме да видим какво има в него. Аз си намерих това. Тя си взе, не знам, тя май си взе едно подскачащо, където се подскача от телефона. Все едно. Слагаш го на телефоните и то подскача. И аз си взех това. И това му е историята. Това е намерено пред едно кафене, не знам как се казва, всъщност. Казва се Лукса, му викат. И аз това го намерих паднало до стола ми в една смачка на кутия. Тя даже отгоре беше скъсана и общо това беше и го намерих. Чакайте, ще ви покажа.
Вижте го, той е зеленичко, но просто няма крачета, защото то, нали, знаете, че тя в Кока-колата не се вадат, но аз просто си го отскубнах. Но иначе ме кефи как, вижте го. Кое е сладичко. Мен за това ме кефи. И помежду другото ръцете му, вижте, могат да се движат всеки. Има вътре някаква като телче. Така, пребирам го. Чакайте сега, това е мега трудно да му се извадат ушите отгоре, но на мен ми харесва и аз си ги вада, колкото и да е трудно. Така, оставаме настрани. Започваме с това намереното. Нали, това аз ви разказах къде съм го намерила. Общо взето. И си бях там, просто го намерих. Това беше. Няма кой знае каква история в този круизен кораб. Просто то беше много точно подробно да ви разкажа, защото нали знаете, че на кораба има прави места, има и неправи места и вероятно дете си е играло и както беше палбата и нали има котвата на едно въже намотано и е закрепена и на това въже то беше за това закачено. Така беше мушнато на въжето и следеше така на въжето и аз го откачих и просто си го взех. Ние, както ви казвам, не бяхме в България. Това вече не е намереното. Това си го купих. Заедно с това. Просто това не съм снимала как го отварям. И нищо. Това е със същата история, която е за това. Търсихме, не намерихме и взех това и това за мен. Оставаме го. И третото е тъпото лафуфу. Ето го как изглежда. Това наистина е лафуфу. Вижте го. Мой зле. Така. И него бяхме на море на Ахтопол в България и имаше едно магазинче и аз нямах нито на лабубо. Това ми е първото. Лафуфу. Исках лабубо, но ми се падна тъпо лафуфу. Така. И ми се падна общо взето това и това беше. Просто пред самия хотел беше едно такова магазинче и ми казаха, че някои от тези лабубота пеят. Моето няма механизъм, не пее. И общо взето, ето го, това е. Това са историите на всичките. И изключително ви се извинявам, ако случайно камерата ми е леко накриво, защото се зарежда в момента. Но както и да е. И това беше. Но искам сега да ви разкажа така, това кафявъчкото. Аз реално много се зарадвах, че ми се е паднало кафявото, защото то е мистериозното. Даже хора, кутията му е тук, за да взема. Взех го. Ето моя кутията. Вижте каква е яко. Реално. Не съм махнала цялата. Добре, айде ще ви кажа колко струва, също беше 20 лева. Добре, така. Ето. Реално тук са тези и на мен ми се падна това мистери. Секретното. Винаги казвам мистери, това винаги е секретно. Трябва да го запомня. И ми да, хора. Това беше. Ето пликчето, ако искате да видите тук. Това съвсем е тук. Да влякох беше в кутията. Ето го пликчето. На кафеичкото. И общо не знам, но там в нашия магазин до нас се продават и дрежки на лабубата. И аз съм мега много време съм си харесала едно гещеризонче, такова. То е с къси панталонки и изглежда, то е оранжево, не е дънково. И аз от много време съм си казала, че ако имам лабубо, на което ще си ходи с оранжево, директно ще си го купя. И реално се зарадвах, че ми се падна това. И утре може би ще снимам влог как си обличам лабубото и как му слагам дрежката. Ще ви покажа дали му отива, как изглежда и така. И, нали, сещате се, това беше днес. Ето го пак да ви покажа. И аз, понеже имам две розови, може би едното може да отиде на giveaway, но няма да е сега. Аз ще в някое друго видео ще споменя, ако ще има giveaway за нещо. И общо взето това ще е. Няма какво друго да ви кажа. Това са ми всичките лабубота.
когато си купувам нови, се опитвам да снимам, ако е достъпно и ако имам как да снимам. Затова, защото, например, имах едно, то е фалшиво, много фалшиво. То даже е пластмасово и си го взеха от Гърция, защото сега ще ви го покажа. Така, хора, ето го. То е мега фалшиво и вместо да пише Pop Mart, пише Time. И това беше за днес. Ето пак. Вижте го. Това ми е първото лабубо, извинявам се. То се съблича тук. Ето. Вратата ми скърта, защото става тече, така както иде. Еми хора, това беше за днес. За едината към лабубата. Казах, може да има giveaway. Еми, това е. Чао от мен! И моля ви, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Чао!